В предишното видео ви разказахме за мистерията на Великденските острови и 111-те оцелели. Видеото събра 2000 харесвания само за 9 дни. Благодарим ви за активността и както обещахме, това е продължение на предишното видео. То се опитва да даде отговор на въпроса откъде и как се е появило населението на Великденските острови Рапа Нуи, как и защо са изваяли повече от 900 гигантски каменни статуи, както и други интересни въпроси. Легендите за Великденския остров съхраняват история, че движението и издигането на Моаи е било извършено от силата на мана, мисълта. Древните магиосници, както се твърди, са използвали кръгъл камък, наречен Тепито Кура, за да концентрират енергията на маната си и да наредят статуите, карайки ги да вървят или плуват във въздуха. Загадъчният камък с диаметър 3/4 метра, разположен близо до брега на 2 км източно от Анакена, старейшините на острова казват, че това е пъпът на света, който е бил използван от магиосниците, за да концентрират енергията на мана. Има легенди, че в древността хората са притежавали уникални технологии за издигане и транспортиране на камъни, използвайки акустика и звук. В музея Тиауанако има експонат – керамична тръба, украсена със свещените символи на цивилизацията Тиауанако. Някои изследователи смятат, че тази тръба е била използвана за строителни цели, по-конкретно за прехвърляне на камъни. Лингвистите все още не са успели да дешифрират дървени плочи с иероглифи на жителите на Великденския остров, наречени Ронго-Ронго. Днес в музеите по света са оцелели само 25 от тях. Плочите са изписани по начин, при който посоката на писане се редува в зависимост от четността на реда. Ако първият ред си пише от дясно наляво, след това вторият от ляво надясно, третият отново дясно наляво и така нататък. Може би дешифрирането на Ронго-Ронго ще разкрие записани разкази за историята на рапануйците и ще хвърли светлина върху мистерията на древните хора от тази цивилизация. Откъде са се появили жителите на Великденските острови? Тази така незабележима малка точица в морето, отдалечена от всякаква суша, което го прави най-изолираният остров в света. Какви народи са населявали островете в безкрайния Тих океан, далеч от населените континенти? Загадката за произхода на рапануйците е породила множество различни хипотези. Предполагало се, че населението произлиза от Индия, от Египет, от Кавказ, от Скандинавия, даже от Атлантида. Някои учени са поддържали тезата за американският им произход. Грамадните статуи на остров Пасха и Маркизските острови поразително напомняли на същите пирамиди и скулптури, оставени в градовете на Тихоокеанското крайбрежие от древните жители на Перу. Тази хипотеза завладява и норвежкия пътешественик, археолог и антрополог Тур Хейердал. Изучавайки преданията и митовете на полинезийците, той установил, че всички поетични легенди на жителите на островите били посветени на бог Тики, син на Слънцето, който някога преплувал океана, напускайки планинска страна. Хейердал изучил древните култури на Америка. Перуанските легенди разказвали за народ от бели богове, появили се някъде от север. Именно те създали огромните каменни статуи в планините. Впоследствие, след като загубил битка с инките край езерото Титикака, този народ начело с вожда Кон-Тики, което означавало Слънце Тики, безследно изчезнал. Кон-Тики отвел своите хора на запад през океана. Така разказвали легендите. Изследователят се впуснал в създаването на голям научен труд, който доказва теорията за американския произход на полинезийците, но в научните среди никой не обърнал внимание на работата му. Може ли наистина индианци да са се приселили по островите на Полинезия, ако те не са разполагали с други плавателни съдове, освен с примитивни салове? Хейердал взел смелото решение сам да докаже, че с перуански сал може да се преплува Тихия океан. Така започва една от най-интересните експедиции. Хейердал изучил морските течения и ветрове. Стигнал до извода, че перуанското, а след това южното екваториално течение ще отнесат сала от бреговете на Южна Америка към Маркизските острови или остров Туамото. Младият етнограф се запознал с записките на първите европейци, попаднали на Тихоокеанското крайбрежие. Там имало множество рисунки и описания на древните индиански салове от базалтово дърво, което притежава много голяма здравина и в същото време е по-леко от корк. Хейердал се захванал да построи сал, придържайки се точно към древните образци. 9 дебели талпи, свързани с въже от растителни влакна, 4-ъгълно платно, неголяма бамбукова каюта и ролево гребло на кърмата. Екипаж за нестандартният плавателен съд бил намерен бързо. Инженерът Герман Вацингер, художника Ерик Хаселберг, както и Кунт Хуагланд и Турстейн Рабио,
Петимата млади норвежци твърдо вярвали в успеха на експедицията. Опасността не ги тревожила. Шестият участник в експедицията станал шведският етнограф Бенгт Даниелсон. Заминават за Кито, столицата на Еквадор, за да търсят в джунглата базалтови дървета. Нито отровните змии и скорпиони, нито опасността от нападение на индианци, ловчи на черепи, нито разлива на тропическите реки спрели пътешествениците. Хиередал и неговите приятели намерили това, за което били дошли. По-късно в Лима бил построен САО, точно копия на древните перуански такива. За разлика от индианските мореплаватели, участниците в експедицията взели със себе си радиостанция. На 28 април 1947 година множество хора се събрали в порт Калаяо, за да изпратят изследователите. Никой не вярвал в успеха на експедицията и всички предричали гибел за участниците. Но вятърът изпънал платното на Сала, на което било изобразено брадатото лице на Кон-Тики, който според Хиередал открил Полинезия около 500 години преди новата ера. Младите пътешественици отплавали. Вече нямало връщане назад. Вятърът ги понесъл на северозапад. Кон-Тики, така нарекли Сала, с лекота порел океанските води и когато големи пръски попадали отгоре му, се процеждали между дървените греди. Първите дни екипажът яростно се борил с стихийните метеорологични условия. Управлението на платното и ролевото гребло изисквали неимоверни усилия, но за това пък всички се убедили в прекрасните плавателни качества на съда. Изминала седмица и вълните отихнали. На 24 май към Сала доплувало чудовището на тропическите води. 20-метрова китова акула, най-голямата риба позната в света. При друг случай попаднали на цяло стадо китове. Морските великани ги съпровождали миролюбиво няколко часа, после се скрили под водата. Страниците на корабния дневник на Кон-Тики са изпълнили от записи със срещи с загадъчни морски същества, неизвестни до този момент. Гигантски скат, лежащ на повърхността на водата, досъщ като подводна скала, светещи риби и много други. Подобни срещи не винаги били безопасни. За да можел да наблюдава жителите на океана, Ерик Хаселберг измайсторил от бамбук водолазна кошница, в която можел да се стои без опасност за живота, докато му стигал въздухът. Това съоръжение е помогнало да бъдат направени множество интересни наблюдения. Седмиците минавали, изпълнени с неспирна работа. Всеки от екипажа изпълнявал своите задължения. Бившите военни радисти Кнут и Турстейн изпълвали ефира с съобщения за времето, които били много ценни за метеоролозите в Европа и Америка. Ерик изпълнявал задълженията си на штурман и едновременно с това правил рисунки. Тур записвал всички наблюдения в дневника, ловял риба и планктон. Бенгт изпълнявал длъжността иконом. Герман водел метеорологични и хидрологични наблюдения. И всеки изкарвал на вахта за труля по 4 часа на денонощие. На 45-я ден от пътуването си, пътешествениците се намирали точно на средата по пътя към своята цел, на 108 градуса западна дължина. Повече от 3200 км ги делели от бреговете на Южна Америка и напред ги очаквали немалко изпитания. Крепкото приятелство им помогнало при много трудни моменти и трагични обстоятелства. Когато Герман се оказал зад борда и течението го отнасяло все по-далеч и по-далеч, Кнут, рискувайки собствения си живот, се хвърлил във водата и спасил приятеля си. Шестимата млади авантюристи нито веднъж не загубили вяра в успеха на своето начинание и те се оказали по-силни от океана. На 30 юли на хоризонта се появила земя. Това бил остров Пука-Пука, крайната точка на архипелага Туамото. Течението не позволило на Сала да се приближи към острова. След него се появил остров Ангатао, но и до него не им се дало да стигнат. Задачата била изпълнена. Хората на Сала преминали Тихия океан и достигнали островите на Полинезия. Оставало още едно изпитание – да се премине бариерата от рифове, в които се били разбили немалко кораби. На 7 август Кон-Тики бил изхвърлен от прибоя на Коралов риф до самия бряг на малкия необитаем и покрит с палми остров Рароия. Това била първата твърда земя, на която мореплавателите стъпили. След няколко дни на своите пироги към острова доплували островитяните, полинезийци. Те оказали най-тържествен прием на Хиередал и неговите приятели. Така завършила тази забележителна експедиция. Сега Хиередал можел да разчита на вниманието на научния свят. Неговият труд, съдържащ много интересни доказателства за историческата връзка на Полинезия с Южна Америка, бил отпечатан. И все пак, както признал и самият автор, със своето пътешествие той успял да докаже само превъзходните плавателни качества на базалтовият сал. Защитниците на хипотезата за азиатския произход на полинезийците продължили да се придържат към своята гледна точка. Въпросът отново остана открит, въпреки че Хиередал и неговите приятели убедително доказали, че древните перуанци можели да попаднат на островите на Полинезия.
Те преплували около 8000 км на САО от 9 дънера. Това разстояние превишава на 2 пъти дължината на пътуването от началната им точка до Великденските острови, които те подминали още в средата на своето приключение. Независимо какво ще решат учените по отношение произхода на полинезийците, пътешествието на борда на Кон-Тики ще остане в историята на 20 век, като пример за най-големия самоотвержен научен подвиг. В наши дни археологическите разкопки, които в момента се извършват на остров Великден, смаяха изследователите. Муаите имат тела, които са дълбоко вкопани под земята. По телата са открити древни петроглифи, дори под почвата, което говори, че най-вероятно са нанесени още при самото им създаване. Как биха могли примитивни хора, които още ловуват и събират, да изградят от твърди скали муаите и да ги принесат до местоназначението им? Защо муаи са покрити, вкопани в земята? Може би виновникът за погребението в кавички на къщите и храмове под слой почва е било мощно цунами, възникнало по време на потопа, а великденските статуи на великани са били изградени от високо развита цивилизация преди потопа. Теософът и писател Елена Блаватска пише в Тайната доктрина: Великденският остров принадлежи към най-ранната цивилизация на третата раса. Внезапно изригване на вулкан и издигане на океанското дъно повдигна тази малка реликва от архаичните векове, след като беше потънала заедно с останалите непокътната, с всичките си статуи оставена като свидетел на съществуването на Лемурия. Привържениците на теорията на Блаватска смятат, че муаите са създадени от 10-метрови хора, които са ги направили по свое подобие. Според класификацията на съществуващите земни цивилизации на коренните човешки раси, лемурийците са били високи около 18 метра, а атлантите 7,5 метра. Доказателството за хипотезата за съществуването на гиганти на Великденските острови са платформите Ахо, върху които са били разположени статуите. Ахо са изградени от гигантски блокове, без използването на какъвто и да е хоросан. Каменната конструкция на платформите съдържа характерните черти на мегалитните структури. Има множество хипотези за предназначението на статуите и причината, потикнали хората да ги направят. Привържениците на идеята за космически контакт дори са склонни да ги считат за дело на извънземни цивилизации. Според писателя Ерих фон Диникен, посетителите от космоса трябвало да помогнат за тяхното създаване и прехвърляне. Швейцарският ентусиаст и неговите последователи поддържат теорията, че на острова никога не е имало много хора. Малкото островно население, което през цялото време си набавя храна, едва ли би могло да издълбае 900 от тези огромни образования в твърда скала за 500 години. И тъй като на острова няма дървета, без дървени цилиндри, жителите не биха могли да ги транспортират. Накратко, в съзнанието на поддръжниците на тази теория няма друго решение, освен извънземна технология. Те намират подкрепа на теорията си в местна легенда, която разказва, че статуите са вървели до тяхното място. Едно от най-новите проучвания е свързано с изследването на древна ДНК от ранните жители на Рапа Нуи, е публикувано в списанието Current Biology. В проучването изследователите възстановяват и декодират ДНК, извлечена от костите на 5 древни жители на острова, чието останки са открити през 80-те години в град Анакена и пренесени в музея на Кон-Тики в Норвегия. 3 от тях са живели преди идването на европейците на Великденския остров в периода 1445-1624 година, а други 2 в началото на 19 и 20 век. Екипът е успял да секвенира изцяло наследявания по майчина линия митохондриален геном от 5-мата, както и други части от автозомната ДНК или генетичния код, който се намира в неполовите хромозоми. Данните представляват първият цялостен поглед върху генома на древните жители на Рапа Нуи и ясно показват, че те са живяли в изолация в продължение на няколко хиляди години след пристигането си на тази земя, като са нямали контакт с индианците или който и да е друг народ на земята до началото на 18 век, когато островът е открит от холандският пътешественик Якоб Рогевен в навечерието на Великден. Според учените, геномът на народа Рапа Нуи най-много прилича на геномите на хората, които живеят сега в южната част на Полинезия. Известният норвежки изследовател и мореплавател Турхия Редал, за който ви разказахме в началото, и всички, които намираха отговор на мистерията за произхода на населението на Великденските острови, че жителите на Южна Америка се заселили Полинезия още в предколумбови времена, сега ще трябва да търсят други доказателства в подкрепа на идеята си. Както сами виждате, колкото повече разказваме за Великденските острови и на колкото повече въпроси се опитваме да отговорим, мистерията и въпросите стават все повече. От години най-различни учени излизат с най-различни доказателства и теории, предположения, догадки, а след тях се появяват други, които ги оборват.
В ежедневието си дори не се замисляме за колко неща нямаме отговор, колко малко познаваме своята планета, а за космоса да не говорим. Дали преди нас тук е имал друг живот, изчезнал по време на ледниковия период, или толкова развит, че се е преселил на друга планета? Все въпроси, на които едва ли ще получим отговорите в близкото бъдеще. Ако това видео ви е харесало, може да ни подкрепите като го харесате и споделите с приятели. Споделете ни в коментар вашите мнения и впечатления. Какви теми биха ви били интересни да видите в канала ни?